Здравейте, приятели! Тази вечер съм решил да направя едни спагетки болонезе. За целта ще са ни нужни едно морковче нарязано, лук и 3 скилитки чесан, една глава лук, един домат, каймичка, спагетите и соса за спагети болонезе на Маги. Ето в тази тенджерка приготвяме спагетките, което след това ще долеем вода и ще чакаме да се сварят добре. Ето, че доляхме и вода. Около 10-15 минути предполагам ще са готови. Винаги взимайте на златен клас, защото са по-тънки и стават по-бързо. Нашите спагетки вече са готови. Сега да пристъпим към запършването на зеленчуците. Ето, че си приготвихме тиганчето с олиото. Изчакваме 5 минути да загрее. След това ще сложим лукът и чесъна. Време е вече да сложим лукът и чесъна едновременно. И забъркваме добре около 5 минути. А също така може и да го задушите около 2-3 минути. След като са омекнали лукът и чесъна, добавяме и морковчето към тях. И пак разбъркваме добре и ги задушаваме. След моркова добавяме и доматът. Ето така и продължаваме да бъркаме. След доматите добавяме и каймата. Ето, че дойде и време да добавим соса. И след това добавяме около 200-250 мл една чаша студена вода и разбъркваме. След като разбъркате добре и чакате около 10-15 минути, пак на котлон, разбъркайте пак и мисля, че ще е готово. А сега да преминем към сервиране. Ето, че спагетките са готови, соса е готов. Ще си сложим сосче отгоре, може да се настърже малко сирене, пармезан, кашкавал, по желание, пак може и без тях, както решите вие. Ето това е финалният резултат. Спагетки, соса с каймата и всички зеленчуци, сирене. Бон апети! Абонирайте се за канала, ако искате още. Бай бай!